Състезателките на боксов клуб Русе спечелиха три първи места. Севда Асенова победи на финала Венелина Поптолева. На първо място в категория до 51 кг е Стойка Петрова. Първа в своята категория до 64 кг е Анелия Неделчева. Две първи места в първенството при девойките също са за боксов клуб Русе. В категория до 69 кг Габриела Цвяткова победи с 3 на 0 Бригита Абрахамоглу, а при 81 кг Николета Йорданова надделя над Хюлия Стоянова от Арда. Шампионките заедно с националните отбори жени и девойки заминаха веднага след състезанието в Русе на турнир в Румъния.